и ме обяха. Болен бях и ме посетих. В темница бях и ме споходих. Тогава праведниците ще му отговорят и кажат: Господи, кога те видяхме гладен и нахранихме, или жаден и напоихме, кога те видяхме странно и прибрахме, или гол и обяхме, кога те видяхме болен или в темницата и те споходихме. А царят ще им отговори и каже: Истина ви казвам, доколкото сте сторили това на едното от тия мои най-малки братия, мене сте го сторили. Това е Слово Господне. Асия и навсякъде, където може,
тази набожност към Пресвятая Мария Богородица, непорочната от зачатие Дева Мария, а град Варшава го обявява за град на Мария и още повече работи в това отношение. С настъпването на тежките за цяла Европа времена на Втората световна война, измежду преследваните са и свещениците. И той е хванат, арестуван и изпратен в Аушвиц, където заедно с хиляди хора, осъдени на бавна смърт, споделя техния живот. И знаем всички, че неговата святост минава през пътя на мъченичеството, като той поднася живота си в замяна на един обречен човек на смърт и умира на неговото място. Затворен бункер заедно с още затворници, които умират от глад след 14 дни. Този бункер е отворен и единственият жив е Максимилиан Колбер, който е довършен с една инжекция с отрова. И това се случва на днешния ден, 14 август 1941 година. Папа Павел VI обяви за блажен Максимилиан Колбер и тогава на площада на Св. Петър присъстваше човекът, на чето място той отдаде живота си. А по-късно, през 82 година, папа Йоан Павел II го обяви за светец. И като такъв, той го обяви и за покровител на нашия труден век. Евангелието, което църквата ни предлага като размисъл в този ден, посветен на Максимилиан Колбер, ни говори за Христос и за неговото идване тук на земята. Ние знаем, че първото идване на Христос беше като пастир, който дойде сред загубените овци, за да ги подири и да ги спаси. И установи църквата си като средство за спасение на тези хора, които ще приемат Неговото Слово и Неговия живот. Но днешното Евангелие говори за второто идване на Христос, което вече ще бъде като праведен съдия, който ще раздели праведни от неправедни, когато справедливостта ще възтържествува, когато всички хора ще получат онова, което са заслужили с живота си. В края на този съд се чува в думите на Евангелието, когато както едните поставени от ясно, така и другите от ляво питат Христос, съдята, кога сме те видяли? Беден, гол, бос, изоставен. Това е от една страна за тези, които са от ясно незаинтересованата любов. Когато обичаш, без да очакваш да получиш обратна награда, без да очакваш дори да получиш едно благодаря. И другото, когато правиш нещо, за да те видят, за да бъдеш ти, който си на първо място, тогава Бог остава на втори, а по някой път и на последен план. Заповедта обичай Бога, обичай ближния си, не са две заповеди, а една заповед. Така както св. Йоан Богослов казва, не можеш да кажеш, че обичаш Бога, а да мразиш брата си.
тогава ти ми отговориш истината. Тази заповед е едно. Както в самия Исус, Божественото и човешкото е едно. На съдния ден всеки един от нас ще бъде съден за своето поведение пред Сина Божий и Сина човечески. Това, което сте сторили на един от тия мои най-малки, мене сте го сторили. Исус е във всеки един. Във всеки един човек, който е до нас. Достатъчно е да го открием и достатъчно е това, което правим за ближния, да съзнаваме, че го правим за Исуса Христа. Следователно във всичко, което правим, ние винаги влизаме в контакт с Бога или отказваме да бъдем с Бога. И сега да се запитаме, да се представим картината на онази вечер, в която Колбе поднесе живота си за своя ближен. Ако ние бяхме на негово място, как бихме постъпили? Дали щяхме с въздишкано облегчение да се зарадваме, че смъртта ни е подминала? Или това е или следва от примера на свети Максимилиан Колбе, който беше поднесъл целия си живот на Исус Христос с всичката жертва, която го съпровожда. Беше посветил живота си на Бога, но дълбоко в сърцето си не беше забравил и не беше загубил тази синовна обич, която той питаеше към Света Богородица, непорочната дева. Разказва се, че един ден избухнал пожар в една къща и някъде на горните етажи имало едно дете, което било изоставено, забравено, и пламъците, и пушиха, всичко, което го заобикаляло, било накосвано на живота си. Пожарникарите, за да го спасят, отворили едно платнище от земята и го карали да скочи в него. Но пушекът бил толкова голям и толкова гъст, че то не смело, защото не виждало къде е платнището, за да скочи. Опасността ставала все по-голяма и тогава майката на детето извикала. Детето чуло гласа на майка си и казало: не те виждам. А майката казала: но аз те виждам. И тогава детето скочило и се спасило. В момента